Това беше вешкото. Това беше колелото. Да. Като котка. Верно ми е като хора. Според вас тази прическа върви ли ви? Според вас, моята прическа върви ли ви? Защото за мен е много грозничка. Вижте. Ето каква е черта има. Само малко е разлошена, ама като си направи прическата. Така си по-хубав. Така съм. Грозно. Да. Оле. Оле, какво става тук? Аз не го видях, Долу бе. ще наливате. Тук цял камион Тук мина. майка ми ще наливат. О, тихо е. Пичката. Тихо е. Еми, вземам пичките. Как ми казва куче? Опа, съжалявам малко. А гледаш това видео, извиняй, моля те. Значи хора, пишете ми долу коментарите, моля ви. Искате ли пранк, да пранкна някой? Или него, или друг. Васил! Нали, Васил от миналото видео, където отивахме с него на игрищо, прическата е малко, където е пълничък. Хора, да го пранкнем. Кажете ми. Пишете долу в коментарите веднага. Не, помия се. Ето го. Кой искаш, бе? Ей, ще отдура. Ние трябва да оставаме, че тръгваме. Разбираш ли, господин Куче? Не е време да си мотиш газа. Господин Куче, ние тръгваме. Съжалявам. Да, на обяд. Пак ще видим. Айде, довиждане. Да, на обяд пак се видим. Довиждане. До вечера ще донесем храна. Айде. Храна. Те го хранят. Слънце, бе. Абе, какво ще правим на слънце? Тук поне се виждам и сега. Чакай да те видя. О, хора. Браво. Просто нямам търпение. Но ние сега стигнахме. Не, сега стигнахме. Така ще затварям. Ще направя как се връщаме от игрищата. Значи аз още не съм качил. Ето го, малкочи. Аз още не съм качил втора част. Хора, последвайте ни за трет част. Чао.